както е тръгнало. И точно това е момента, че като четем тези исторически източници, ние разбираме, че всъщност силата, която ние имаме като народ, като свободни радикали, е огромна. Политиците ги е страх и е редно да ги е страх. Значи ситуация, в която политика не го е страх от народа си, е ситуация, в която политика мачка народа си. И ние натам се движим. Ние се движим точно натам. Защото ние в един момент трябва да бъдем, и аз това връщаме се 2020, протестите големите, двете основни политически сили, срещу които ние стъчкувахме, бяха ГЕРБ и ДПС. Да. И когато бяха протестите, когато цяла София беше блокирана, когато се биехме с полицията и когато блокирахме кръстовища, гербаджиите и депесарите се криеха като мишки. Криеха се зад пердета. Имаше даже едно видео, как това Нанков зад перденцето, така снимаше, показваше се, нали, маймуната. И какво? В крайна сметка сега страх ли ги е? Не. Сега вече те се ходят изпъчени гърди, това вече се е забравило тия протестите. Аз даже бях в една брутална ситуация, в която спориме за незаконния строеж Златен век и той ми декларира, че вика, аз бях част от протестите, аз бях на протестите. Разбира се. Младия архитект. Мирянов. Вика, аз бях също на протестите. Вика, къде си бил на протестите, като ние протестите на практика бяха за хора срещу хора като тебе. Срещу хора, които използват лостовете на властта, за да си правят каквото си искат. И така да, и то просто хората изнагляха. Така е, изнагляха.